от обекта и писмото аз получих, че жена ми се ожени и децата ми остави. Потрай, майко, потрай ти, твоят син ще се завърне и в дома си той ще влезне, млада булка ще донесе. Надали ще успея тебе да преживея, надали с години след теб ще се смея, надали ще мога да те да превъзмогна. Ти си жената, която търся цял живот. Тебе, ако те няма, значи няма любов. Ти ме научи да вярвам страшно в любовта.